българино, братко, сестро, майко, татко, събудете се, стига, спали сме си сладко. Българина не е човек без очи, не е онзи, който на робство търпи. Българина е човек, вярваш по-добрите дни. Те са неговите мечти и към тях се стреми. Човек лишен от упоръченост в мотивите си, с удаден дух, а не труп между бетонни стени. Българина на времето по-щастлив бил дори от онези, които наричани били негови поробители. Но българино, българино, къде си, българино? Защо се скри? Забрави ли единицата е слаба, но събрана е устойчива и здрава от цялата прецеляща се в човека поквара, която се задава и всеки от нас тайно вътре в себе си разпознава. Ех, братко, ех, българино, чуй, съдбата те призовава. В 21-та години те за истинност, където само истинският човек земята ще притежава. Ще я притежава, ще я облагородява и от нея ще се облагородява в хармонична симбиоза. Чуй ме, българино, чуй думите ми. Това не е предсказание или прогноза. Това не е нито мое откритие, нито нечия друго. Не е и някакво мистично разкритие, а едно обречено на успех събитие. Към него с бонус сянка върху скоростта на развитие, поради наличие на многообразно по-форми себе безразличие. Чуй ме, българино, купнеш нещо да се промени. Това не си ти, чувстваш нещо, но дори пред себе си съзнанието ти как в ето стрепет не може да си обясни. А те отблизко идват странните вибрации, служещи на просто устроение и абсолютно не скритото качество на света, абсолютно и всячески. Всяка стотна от мига да се пренареди, както всички индивидуалности са си заслужили. Да, всеки прави избори и после защитава ги. Да, съдбата е предварително изкована, но прогледни аз тято изковаваме я както и ти. Кажи ми, българино, какво се промени? Защо страхуваш се от брат, майка, баща, приятел? Защо страхуваш се вътрешно и от сянката си дори? Кой ти го причини? Ако можеш, българино, пръст вдигни и нещастника ни посочи. Ах ти, българино, толкова глупав не бъди. Смисъл е кодиран в гените ти, огънът тече във вените ти, но грешиш ако мислиш си, че с тази сила и отговорност с бездушие ще преминеш настоящите изпити. Не дей духа си петни, защо наричаш се българин, си спомни. Разбери, гледи ми, българино, създаден си да представляваш духа с чисти и любящи помисли и помни. Ако българин си и некакъв да е истински, отдавна вярвам, съзнал си, че е онзи, който желае да върви. Онзи с непроменливото напред и желанието да гради, да докато не съгради свят, изпълнен със светли дни. За всички ни, не просто българи, а хората, които в момента сами от себе си биват отричани, оплашени и незачитани, поради страха на всички онези, които чуха, но завинаги премълчаха, че за изхода бяха отдавна попитани. А хората прогресивно ли са все по-оплитани и оплитани? Българино, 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 българино. Дано разбрал си посланието в думите ми, носено преди в главата ми, записане на стихове да се роди. Няма значение кои от кои страни са дошли, няма значение черни, бели или невидими. Има значение само с това почепващи си върши обещани в увещи, най-заща скумащо притики сти. Собствени по-товели, че не протеки ският същността сила, тото само с себе си, за да представя на истински. Ека българино и много гацалец, дена за рогосивата бъдучи с лоши дисусии. Да стея тревога с лирица, му не рапера ги седа, да умараме ти сезат по света, отбори личи. Българини по-също случа с огешивни, рамо ета полуикити, замо елдени. И смой се красено, мой майкато по факт демони, и коли курса с роман, фейко виско. Българино, българино, и помни, късни се разсъблу, никога личи не ходят с цятен штрик. Дълна нагмоч по бреме от моя придъж да сти. На сглаш в стери лари им да си случали, но плясек тя и нощи подреси моето си. Не помидош драго ляпо и ти си дали ме безмощност да освои размеро. Истината се салава, търпи се отворбо ми на кът, не пърът от само и твидори. Понто ме бинан повлочи в този куричия ся. And me such big hazards to come at this lupo. Съществуват само мисто, но тъй му корща пи спорил седстря. Сеш хлеб в ръця като